Колко пари ще изхарча за 2 дни на Слънчака? 11,40 за тази лимонада и водичка. 5 лева. 25 лева за това. 8 лева за палачинката и 2 лева за тоайрем. Хора, 4 лева за тази малка вода. Ден 2. Пет и 50. Тук ядохме сладолет, но съм забравила да го снимам, но беше, мисля, че 5,50, нещо такова. Хотела ми излезе около 120 лева. Общо сумата, която изхарчих за 2 дни е 457 лева и 70 стотинки. Заслужаваше си.